С един страхотен гост сме. Ако не знаете за кой става въпрос, Орлин Милчев, познат на някой като Атила. Какво става, братле? Здрасти, здрасти, добър вечер на всички. Най-накрая, финално, на едно място с Сашко Раповате, СРБ и Атила. Finally, в ефир, без технически проблеми. Действаме. Абе, почти без. Почти без. Без проблеми. Това Както не е и да е, интересно. няма значение. Важното, че сме тук сега. Много ми е драго наистина да си поговорим. Имаме и На мен. доста въпроси. То не е само една тема, ами нали, има за какво да се говори. Направо ще стартирам с... Стреляй, Ще да. стартирам с по-интересното отскоро. Защото рапърите знаят за кой става въпрос. Който е с нас и ни слуша вече, знае за какво става въпрос. Поздрав за всички рапъри, винаги. Бигъп за всички, които са под ръка и ни слушат в момента и са надали ухо. Пусна наскоро трейлър към късометражен филм Добри. Кога мога да го очакваме? Смисъл целият филм? Смисъл... От сега беше само трейлър, нали? Да, разбрах въпроса. Значи, Добри е един късометражен филм, по който работи последната една година в общи линии, с доста голям екип от хора. За щастие, ентусиасти има в България все още за късометражното кино, даже стават все повече. Филма сме го завършили. Това е истината. В момента ми е много трудно да ти кажа кога ще може да се види публично, но едно е сигурно. Началото на юни, може би началото или средата, ще бъде първата прожекция, която ще бъде в кинозалата на надпис Кръсто Сарафов, където аз ще се дипломирам, дай Боже, най-накрая. И този филм ще бъде дипломната работа. Сменихме бита без да искаме. Нека се сменят. Аз виждам, че ти се стресира, но... Скоричко ви трябва. Скоро. Оттам нататък ще направим абсолютно всичко възможно, колкото може повече хора да го видят, както направихме с филма от 2014 с Учител. Сега ще се опитаме още повече хора да го видят, защото има нещо, което искаме да кажем всички, които сме зад този филм. И другото, което е необходимо да кажа, един такъв късометражен филм сам по себе си е, надявам се хората това може би не го знаят, трудно е сам по себе си да има прожекции. Той винаги трябва да бъде част или от някакъв фестивална програма, или от някакво събитие, което е малко по-голямо. Затова съм така несигурен с датите още, но който ме познава, знае, че направя всичко възможно не само хората по фестивали извън България да го видят, защото това не е една от основните цели, но и всички, които са в България, защото филма е за България, филма е за нашето общество тук и за нашите разбирания за различните хора, така да го кажем. Супер, т.е. очакваме повече събития като София Филм Фест, примерно, или нещо подобно. София Филм Фест или за късометражен не можахме да хванем тази година, защото още го монтирахме, но задължително ще кандидатстваме за до година изданието, което е на София Филм Фест. Ако ни селектират и там ще бъдем. Не, просто давам пример за събитие. Да, нещо такова, да. И то много яко събитие. Ами ти си компетентен, ти си пичането е на много места. Лесно ли се прави дългометражно кино на некомерциална цел? Въпросът ми е свързан, понеже аз гледах и други, аз така му викам, не късометражно, понеже гледах и предишни продукции, които бяха много интересни, сега няма да изброявам, но по-стари. Този филм, така като видях и трейлера, в първи момент си помислих, цял такъв дългометражен филм. После се оказа, че пак ще е късометражен, ама какво спира некомерциалното кино? Сега пари всеки ще каже, ама... Основно. В смисъл, това хората не знам дали си дават сметка колко е различно от музиката и от хип-хопа, с който се занимаваме. Защото в една песен и да кажем в един албум също има нужда от средства, къде да запишеш обложка, видеоклипове, вече е много трудно да пуснеш нещо само като песен, аудио, сингъл, трябва да има видео. Да, но един филм, особено пълнометражен, изисква много сериозно количество ентусиазирани хора, плюс много сериозно количество пари, които да обезпечат спокойната работа. Не говоря за хонорари, говоря за техника, говоря за храна, говоря за транспорт, говоря за всякакъв тип реквизит. Въобще изключително скъпо нещо е киното, драги слушатели. Искам да споделя на всички хип-хоп фенове, които слушат в момента, че ми се разказа играта с това да намеря средства за този филм.
и да ми се вържат хора на акъла. И въпреки, че е късометражен, Сашко, и на тебе ти казвам, братле, много усилия се изискват и много компромиси. Много, наистина. Защото хората са свикнали да дават пари за глупости, които по някакъв начин ще им докарат клиентела, а нещата, с които аз занимавам и много други хора, не докарват клиентела, те задават въпроси. Гледаш и ти става неудобно. Ти кажеш, не се чувствам много като клиент в момента, чувствам се по-скоро като пациент. И няма много пари в това. Но се намират начини. Технологията става все по-добра и по-добра, става все по-ефтино да се снима филм. Пак казвам, киното е такава зараза, че ако някой наистина живее с него и го обича, той като му разкажеш идеята ти, не те пита колко пари ще вземе, той пита кога почваме. Така че има начини. Пълнометражните филми са много скъпи. Ако прегледаш бюджети на пълнометражни филми български, които се водят за нискобюджетни, примерно 250 хиляди лева са едни пари за закуска за български филм. Това са едни ужасно трудни пари да направиш филм, са 250 хиляди. 1 милион е нискобюджетен филм. Тоест говори си за много пари. Говори си за много пари, които няма как да ги извадиш от джоба си. Трябва да ги вземеш или като държавна субсидия, или като много спонсори, както много рядко се случва, които да ти се вържат на акъла. Или да бъдеш някакъв супер такъв ентусиазиран, много на мускули да го направиш, да знаеш, че направиш всички компромиси на света, с камера, с осветление, всичките актьори да са ти приятели, всички коли да са на твои приятели, всяка локация да бъде нече и пак трябва да минеш с някакви пари. Няма как. Предполагам, аз имам някакви виждания, в смисъл, поглед и приятели, които също се занимават от различни ъгли. Да. Аз затова исках да акцентирам върху некомерциалното кино, понеже много хора, които са в тази сфера, им работят основно реклами и други неща, всеки видеоклипове. Да, ама кой филм в България е комерциален? Можеш ли да кажеш комерциален български филм? Защото кажеш не комерциален. Аз им чуш, че почти всеки български филм е некомерциален, дори тия, които се правят с идея да бъдат комерциални и да бъдат по-достъпни за широка аудитория. Кой е комерциален? Интересно. Да. Мисли ли си сериали да правиш или в тази сфера нещо да се... Да, абсолютно. Или нещо? В смисъл, надъхан съм за всякаква работа, свързана с кино. Аз не разграничавам нещата. Късометражното кино е нещо, което много обичам. Ти знаеш, че аз съм снимал и клипове. С удоволствие бих занимавал и с реклами, и с сериали. Защото, какво значи сериали? Едни от най-добрите филми в момента в света са сериали. Един сериал като True Detective, или като Fargo, или като Breaking Bad, или като House of Cards. Това са, казваме сериал, но това е филм. Ти ще кажеш, да, но в България нямаме такива. Да, но за да имаме, трябва да се правят. Прикритие, който продължават отново. Пак е снимане. Снимане, кино е, човек може да научи всичко, може да се срещне с много яки професионалисти. Под прикритие се прави с много як екип. В смисъл, наистина хора, които много сериозно се занимават това да изглежда по този начин. Мисля, че почти във всеки сериал в момента има хора, които работят и то много талантливи. Така че за мен би било удоволствие да бъда във всеки един проект, който се занимава с българско кино под всякаква форма. Тоест Тил е отворен към проекти. Звънете ми. Бородин Милчев също така. Може да намерите, има начини. Търси работа постоянно. Сега знам, че ни чуват много, ни слушат много продуценти, затова и се използвам ефира да си помогнем. Вторник вечер. Ние тук сцената се поддържаме, то ако ние не се поддържаме някой. Да. Ти го не кажеш добра дума за мен, кой? И за хип-хопа. Искаме едно парче и се връщаме с още въпроси от света на киното и останалото, защото и рапа е важен. Stay tuned, motherfuckers. Stay tuned, Silence, Super Crew, Darkness. Само да кажа нещо, чакай. Кажи го. Може ли за всяко парче да казваме нещо, ако от тия, дето аз ти казах? Това е най-добрият първи върс, който съм слушал от години. Това парче, слушайте внимателно. Най-любими ми първи върс в песен с No MC-та. Йо, останете на вълната. Jambore.com on air по радиореакция продължава след това парче. Само че сега сме извън ефир. Страшен е върса. Аз са кефе, ама френски не разбирам. Аз разбирам малко, учил съм 5 години и разбирам